Маските паднаха. Няма да има правителство с третия мандат. С маски или без маски в парламента отрези изненадаха депутатите и сега може да има глобени. Кои са нарушителите и ще си платят ли глобите? Започвам. Кога ще бъдат президентските избори, след като вече е ясно, че ще има предсрочни парламентарни избори? Спорове в парламента. Има ли вмешателство отвън? Кога пак да избираме Народно събрание? Детското COVID-отделение в Бургас вече няма свободни легла, за да се лекуват децата с усложнена коронавирусна инфекция. Притискани ли са футболни клубове да се откажат от свикване на извънреден конгрес на БФС? Димитър Бербатов беше разпитан от прокуратурата. Ще кажем каквото са ни казали клубовете и оттам нататък вече си зависи от хората, които ще работят по това нещо. Звездата от дързост и красота Рон Мос, по-известен у нас като Рич Форестър, специално за БНТ. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосеф. Добър вечер. Шанс за съставяне на редовно правителство вече няма. След като очаквано от Има такъв народ заявиха пред БСП, че няма да ги подкрепят с третия мандат, пресрочните парламентарни избори вече са сигурни. Въпросът е кога ще са те? Има ли яснота? Ще попитаме сега Милена Кирова. Конкретна дата за предсрочните парламентарни избори все още няма, а че такива ще се проведат вече е почти сигурно, след като днес по време на срещата с БСП за България от Има такъв народ заявиха, че няма да подкрепят правителство с третия мандат. От БСП започнаха да бързат от своя страна за актуализацията на бюджета, като предложиха народните представители да работят извънредно и по време на празничните почивни дни да свикат комисията по бюджет и финанси в събота и народно събрание следващия вторник. От Има такъв народ и Изправи се БГ, ние идваме, обаче бяха против с мотива, че по този начин ще се съкрати живота на 46-тото народно събрание и така няма да може да бъдат приети и други важни законопроекти. От ГЕРБ пък смятат, че топката нарочно се тупа, за да може изборите да не са две в едно. В крайна сметка, след 2 часа и половина сериозни спорове, депутатите отхвърлиха предложението на БСП. Вижте още в репортажа, който подготвихме с Вера Александрова. 5-минутна среща и предизвестен отказ за подкрепа от Има такъв народ. Така премина последният опит за съставяне на правителство с третия мандат на БСП. Единствената партия, която е казвала какво ще направя и го прави, е Има такъв народ. Всички останали минаха през ще подкрепим, няма да подкрепим, не искаме постове, искаме политики, не ще имаме политики, искаме постове. Цялата тая фурнаджийска лопата, която представляват другите партии, ние не участваме в това. Така че, колеги, няма какво ново да ви кажем, освен че ние няма да подкрепим съставяне към днес ваш мандат. Същественото беше да постигнем онова съгласие, което може да промени закриването на спецсъда и прокуратурата, състав на ВСС, дълбока реформа по отношение философията на КОМПИ. Това ни беше желанието и това щеше да е добре да направим. Уви, сега това ще се отложи с няколко месеца. Надяваме се поне в следващия парламент да има повече разум и да се направи такова мнозинство, което наистина почне промяна в модела. От БСП за пореден път призоваха да се побърза с актуализацията на държавния бюджет, за да може да се преизчислят пенсиите и да се осигурят средства за лекарите, за опазване на границата и за бизнеса. С Изправи се БГ, ние идваме. Водихме разговора за актуализацията на бюджета и за съкращаване на сроковете и намерихме разбиране. По реакцията ви виждам, поне на първо четене, някакво несъгласие. За последен път ви призоваваме, проявете разум, проявете отговорност. Понеже срещата се предаваше на живо, аз такова разбиране не чух. Сега разбирате ли защо ние не отиваме на такива срещи, които всъщност са празен пиар, използват този трети мандат,
като да са се хванали за мачтата на Аврора наистина и да се опитват с него да се правят на управляващи в страната. Имах чувство, че се намирам на конгрес на БКП или на конгрес на БСП. Госпожа Нинова с директива едва ли не ни задължи комисията кога да работи и кога да не работи. Споровете стигнаха и до съмнения за вмешателство извън парламента заради датата на изборите. Добре е телефонните обаждания от друга сграда да не се превръщат в законодателни инициативи на Народното събрание. Дали наистина няма телефонни обаждания бюджета да бъде прият след 15 септември? Айде да видим дали има такива телефонни обаждания, защото за другите аз ви гарантирам, че няма. От ГЕРБ смятат, че с актуализацията се тупа топката. Затова също настояха да се приеме и да се върви към избори. Актуализацията на бюджета беше внесена от господин Радев с цел да се бави времето. Защото той не иска, и той го каза публично, не иска да има избори 2-1. И ние ще му насрочим някаква дата сега, но после той може да бави пък колкото си иска сегашния парламент, и накрая да се окаже, че парламентарните избори ще бъдат някъде декември. От Изправи се БГ ние идваме смятат, че прибързаното приемане на актуализацията на бюджета няма да позволи да се гледат други внесени законопроекти. БСП няма да бъде вашия смокинов лист. Да си правите каквото искате тук. Парламентарната група на Изправи се БГ ние идваме няма да бъде смокинов лист на желанието на БСП да пререже възможността от разглеждане на законите, свързани със съдебната власт. Тук стана листопад. И листа падат и става и сериал. И ту се събирате, ту се разделяте, па се скарвате. От Има такъв народ видяха лицето на задкулисието зад идеята на БСП да се актуализира бързо бюджета и ги обвиниха, че играят в полза на статуквото, като съкращават живота на парламента със седмица. Днес е денят за лицемерие на БСП. И вие отново се гушнахте с ГЕРБ. Така че, уважаеми български сънародници, ако това предложение на БСП мине, те трябва да изпратят букет цветя и шоколадови момони на Иван Гешев. Госпожа Нинова не е ходила нито на кино с господин Борисов, нито му е била министър, нито му е била омбудсман. Може и към нея да имаме всякакво отношение, но тя на килимчето не е била. Невероятно прекрасна гледка е как ГЕРБ защитават БСП. Днес наистина е хубав ден за българската демокрация, както се говореше в зората на след 89-та година, за да лъснат връзките между двете партии на статуквото. Търпяла съм много повече от това, което днес причинявате. Уверявам ви, че Борисов е по-сериозен опонент. И ние с него 5 години бая се бихме. В крайна сметка парламентът отхвърли предложението на БСП за по-бързо разглеждане на актуализацията на бюджета. И така, първият тур на президентските избори може да бъде на 14 ноември. Датата беше предложена днес от председателя на парламента Ива Митева. Обясни, че тя е съобразена с предпочитанията на повечето парламентарни групи. Предложението обаче първо трябва да бъде обсъдено в пленарната зала и това ще стане утре, защото по закон парламентът решава кога да има президентски избори, а президентът кога да има парламентарни. Председателският съвет сутринта обсъди датата на президентските избори, но не беше постигнато съгласие. По-късно Ива Митева обяви в кулоарите, че повечето парламентарни групи предпочитат 14 ноември. Затова тя е подготвила предложението и ще настоява утре този въпрос да бъде решен. Решението ще бъде внесено днес за насрочване на президентските избори на 14 ноември. Дали ще бъде подкрепено е друг въпрос. Дали изборите ще са две в едно, Митева посочи, че това е в компетентността на президента, който трябва да насрочи извънредните парламентарни избори. Нека да не му се месиме в неговата компетентност. Той трябва да прецени кога да разпусне Народното събрание. От ГЕРБ СДС обаче настояват за датата 7 ноември. Балотаж на 14, а не на 21, когато е последната конституционна възможност за провеждане на вота. Ние няма да се подпишем под общо решение за дата на президентските избори. Държим изборите президентски и парламентарни извънредни да бъдат на една и съща дата. Считаме, че много би паднала избирателната активност. И от БСП предпочитат 7 със същите аргументи, а за изборите 2 в 1 казват. Може би за избирателите е по-добре да е 2 в 1, тъй като 3 седмици да ходиш подред на избори, мисля, че няма да е удобно.
Има такъв народ, Демократична България и Изправи се БГ, ние идваме, предпочитат 14 ноември, за да имат седмица повече работа за приемане на бюджета и промени в закона за съдебната власт. А за вариант избори 2 в 1 имат различни аргументи. Първо, ще спести ни огромни пари държавни и второ, предполага една по-висока избирателна активност, а т.е. по-голяма тежест на вота на гражданите. В един случай ще се спестяват пари, в другия случай стават две кампании, които влизат в най-сложни взаимодействия. Всеко си има предимно минуси и много малко плюсове. 2 в 1 има чисто технологични проблеми и ЦИК и СИЕЛ изказаха съмнение, че успеят да се справят. От ДПС също нямат предпочитания, заедно ли да са двата вида избори. Ние от ДПС нямаме предпочитания за избори 2 в 1, 3 в 1 или 1 по 1. ДПС ще подкрепят общото решение за провеждане на президентските избори. Служебният министър на икономиката Кирил Петков оцени, че ако времето преди разпускането на депутатите не стигне за актуализация на бюджета, ще стане страшно, а това Народно събрание ще е пълен провал. Ето как Кирил Петков отговори на въпроси за бъдещото си участие в политиката. Когато президентът реши да направи този разговор с нас, ние ще го проведеме по най-така разумния начин, да помислим кой е най-добрият вариант това да се направи. Аз съм готов да бъда и служебен министър, ако това е най-доброто, което може да се направи. При всички случаи, в една или друга роля ще продължим да сме част от промяната. Към другата тема, която следим с повишено внимание в последните дни и седмици, наблюдаваме разпространението на заразата от COVID по морето. Оказва се, че детското COVID отделение в Бургас вече е с запълнен капацитет и няма свободни легла, където да бъдат настанени деца с усложнена коронавирусна инфекция. Повече за ситуацията в Бургаско ще ни разкаже сега Елеана Цанова. Ситуацията в Бургас е наистина тревожна. Само за последното денонощие са регистрирани нови 222 случая на COVID-19, което нарежда областта на второ място по заболеваемост и тя попада в червената зона. Оказва се, че не само възрастните, но и някои от децата прекарват вируса тежко. Единственият детски COVID-сектор в областта вече е пълен на 100%. Всички 5 легла в отделението са заети от деца в усложнено състояние, като най-често те са с пневмонии. Има ли риск да бъдат връщани пациенти в Бургаско? Нека да видим. Ганка Карчева от Бургас веднъж вече е изживяла ужаса да бъде в болница с детето си. Сега се притеснява най-много за по-малкия си син. Две деца има, много се страхувам за тях. Просто не искам децата да влизат в болница и да им слагат някакви, да им взимат PCR тестове и така нататък. Защото беше ми се наложил малкия, беше се разболял и веднага изкараха да му правят PCR тест, аз съм против тези неща. Моето дете вече мине по този път, така че осложненията от коронавируса съм ги претърпявал на собствения си гръб. В детския COVID сектор в Бургас вече няма свободни места. Капацитетът е изпълнен, 5 са в момента децата, които се лекуват в инфекциозно отделение. Задоволително е състоянието към този момент. Не можем да твърдим, че имаме по-тежко протичане. Знаете, характерно за вируса като усложнение пневмонията, както и част от децата са с пневмония. Освен това, COVID-отделенията в червените зони на заразата са на ръба, тъй като не достигат медици. Вълната отдавна започна да се усеща. Затруднението, както и при предходните вълни, така и сега е на лице. Още повече, че към настоящия момент плановата дейност и плановата хоспитализация не са преустановени. Използването на годишните отпуски също не са преустановени и това създава трудности с намирането на персонал. Предстои разкриването на 50 нови легла. Сега да видим каква е ситуацията в страната днес. Втори ден поред регистрираме над 2000 заразени. За последното денонощие случаите са 2053. Почти 8% от тестовете са положителни, 56 са починалите, в болница са 3700 души. Още две области преминаха в червената зона. Това са Смолен и Сливен. А Търговище, това, което виждате в най-тъмно червен цвят, е с най-високата степен на заразяемост от 500 заразени на 100 000 души. 16 области са с заболеваемост над 250 на 100 000, което означава, че повече от половината страна е в червено. Още за тревожната ситуация в област Търговище вижте сега в репортажа.
12 починали за 2 дни, средно по 55 души регистрирани с COVID на ден. Това е само част от статистиката в област Търговище. Според РЗИ, основната причина за скока на заразените от началото на август са многобройните сватби, кръщенета и семейни празници, които бяха посетени предимно от 300 души нагоре. Имаме информация, че в някои села до Търговище, дори съвсем близо, за 30 дни са проведени 32 сватби. Тоест, де-факто, на центъра на селото, масите, като са сложени един месец, не са дигани изобщо. Голямия брой посетители, които са на тези сватби и хора, които се завърнаха предимно от чужбина, защото там са забранени тези организирани мероприятия, част от тях са били явно болни. Местните власти твърдят, че са свързани ръце и не могат да наложат ограничения, докато не бъде взето решение на национално ниво. Ограничения на местно ниво ние коментирахме с областния управител, няма как да наложим, понеже когато наложим ние ограничения за заведенията, това нещо не води до тази мерка 60 към 40, която се приема в национален мащаб. За сега болницата в Търговище има резерв от легла за лечение, както и готовност да се открият още за болни от COVID. В момента там се лекуват 44 души, като двама от тях са в интензивното отделение. От разговорите, които съм водил с колегите, които работят в инфекциозно отделение, 100% са неваксинирани. Според здравните власти в Търговище, едва в последните дни има засилен интерес към имунизация с еднодозовата ваксина на Янсен. Ваксинират се предимно хора, които търсят бърз начин да получат сертификат, за да пътуват в чужбина. Да, интересно как ще започне учебната година там. И още щрихи по темата COVID и мерки. Изненадваща проверка на столичното РЗИ в парламента доведе до актове за глоби. По-скоро до покани за връчване на актове, които са адресирани до Тошко Йорданов от Има такъв народ и до Николай Хаджигенов от Изправи се БГ, понеже те са останали в залата и така актовете не са им връчени. Адвокат Хаджигенов обаче вече обяви, че ще обжалва. Иначе санкцията е от 300 до 1000 лева. Сега към Афганистан и ефектите от кризата там. Извънредно изслушване на премиера и още трима министри в парламента заради мигрантския натиск. Стефан Янев увери, че страната ни се готви да посрещне евентуална бежанска вълна и съобщи, че свиква съвета по сигурността следващата седмица. Още по темата от Николай Минков. Опасността от бежанска вълна заради ситуацията в Афганистан и готовността на страната да се справи с мигрантския поток на границата прекрои дневния ред на парламента. Правим необходимото относно подготовката на страната, подготовката на националните елементи от системата за защита на национална сигурност по охрана на държавната граница. Предстои да свикаме през следващата седмица съвета по сигурност към Министерски съвет. Вече са изготвени тактически планове и разчети как да действа армията по границата, съобщи Янев, но за сега военните ще останат в поделенията. Към момента, съобразно ситуацията, не се налага включването на въоръжените сили в охраната на границата. Такова решение не е взето и ще бъде взето, когато обстановката го налага. До 1051 военнослужащи могат да бъдат разположени по границата с Турция на три ротации по две седмици, като първата е до 350 военни, съобщи пред депутатите министърът на отбраната. Необходимите финансови средства за участието на средно 600 военнослужащи на месец и необходимата техника за усилване охраната на държавната граница с продължителност до края на годината възлиза на 9 милиона 606 хиляди лева. Министерството на отбраната не разполага с тези средства. Вътрешният министър обясни, че има ясен разчет и осигурени средства за ремонта на компрометираните участъци по оградата на границата. Може би 3 до 4 милиона лева ще струва възстановяването, респективно ремонта, така че в тези 2-3 месеца, които предстоят, където ще могат да се реализират тези ремонтни дейности, мисля си, че това може да стане, така че оградното съоръжение да стане още по-надежно. Европейският съюз търси диалог с новата власт в Афганистан по няколко основни въпроса, съобщи външният министър. Да не се допуска повторното превръщане на Афганистан в територия и платформа и убежище на терористични организации. Той съобщи, че успешно са евакуирани 22 българи и 34 афганистанци, които са работили за дипломатическата ни мисия и военни контингенти. Предстои транспортирането на още 22 от Пакистан. Новото правителство на Афганистан вероятно ще бъде обявено до 2-3 дни, заяви говорител на талибаните. В него може би ще има и жени, но те няма да бъдат министри.
Талибаните уверяват, че опазването на хората и имуществото им ще бъде сред приоритетите на новата власт. В Кандахар, вторият по големина град в Афганистан, беше проведен парад на победата. А според американски медии, талибаните са осуетили атентат близо до летището край Кабул. В долината Панчир, която все още не се контролира от талибаните, сраженията продължават. Преговорите между лидера на съпротивата Ахмед Масуд и радикалната групировка са се провалили. Американският президент Джо Байден за пореден път защити решението си за изтегляне на контингента и заяви, че е сложен край на, цитирам, ерата на американските войни, които целят да преправят различни държави. Натискът към България по въпроса за евроинтеграцията на Република Северна Македония се усилва и ще продължи да се усилва. Това заяви президентът Радев в Словения, където обсъжда разширяването на Евросъюза с евролидери и премиери от Западните Балкани. Радев посочи, че България очаква правни гаранции за, цитирам, необратимост в отношенията София-Скопие. Сега от Блед Словения включваме Александър Марков и Ивайло Стоянов. Здравей, Сашо! Българският президент не за първи път говори за натиск по темата евроинтеграция на Скопие и това не е изненада. Да, добър вечер. Не е изненада, но е откровено признание за процесите, които тъкат пред БНТ. Президент Румен Радев посочи, че очакванията на нашите европартньори към София да направи компромис по спора с Скопие се увеличават, както и вие казахте, натиска също. България е за евроинтеграцията на Западните Балкани и Скопие, но това не бива да бъде за сметка на български национален интерес, повтори Радев. Тази позиция той е изразил и пред председателя на Европейския съвет Шарл Мишел, еврокомисаря по разширяването Оливер Вархей и заместник помощник държавния секретар на Съединените американски щати Матю Бойс. Пред БНТ по-рано премиера на Република Северна Македония Зорен Заев изрази надежда България скоро да има редовно правителство, за да продължи диалога и призова Европейски съюз, цитирам, най-после да събере кураж и да направи решителната стъпка към евроинтеграцията на Западните Балкани. Вижте още. България има най-голям интерес Западните Балкани и Скопие да влязат в Европейския съюз, но търси правни гаранции от Скопие за изпълнение на двустранния ни договор, премахване езика на омразата и повратната представа за страната ни, обясни президента Румен Радев. За съжаление, през последните години нашите отношения с Република Северна Македония бяха вкарани в задънена улица, а поради невъзможност да се и неспособност да се обясни нашата позиция, България дори изпадна в изолация пред своите европейски партньори. И точно поради тази причина очакванията за компромис от страна на България растат непрекъснато. Радев посочи още, че служебното правителство работи за поддържане на диалога на най-високо ниво с Скопие. Тук искам да призова всички партии в България, от които зависи съставянето на редовно правителство, да си дават много ясна сметка, че натискът върху България ще се засилва. И ние имаме нужда, възможно по-скоро, от редовно правителство и работещ парламент, които ясно да отстояват българската национална позиция пред нашите европейски партньори. Президента Радев напомни, че най-важен показател за европейския път на Скопие е спазването на правата на хората с българско самосъзнание. Ексклузивно за БНТ, премиера на Република Северна Македония обяви, че чака стабилно правителство в България, за да продължат разговорите и се надява, цитирам, Европейския съюз да прояви необходимия кураж и да направи решителна стъпка към Западните Балкани. В края на годината ще има ли според вас Скопие, ще получи ли покана за начало на преговори? Първо е много важно България да има успешно формиране на владата. И аз наистина това го посакувам. Аз би сакал още утре да има некое решение, затоа што имаме много што да работиме. По тоа следуваат 6 до 9 месеци скрининг во државата, па после првото поглавие или првите кластери, за да можеме да продолжиме по тој пат. Но важно е прво да се има политичка стабилна влада по България. Хърватия също подкрепя началото на преговори с Скопие, обяви хърватския премиер Андрей Пленкович. Мислите ли, че има реални шансове България да каже да за начало на преговори с Република Северна Македония? Говорих по този въпрос с президента Радев, когато бях в София преди месец и половина. България е в средата на нов изборен цикъл, така че предполагам, че с чувството на реализъм, което имам, трябва да проявим търпение, докато нямаме ясни следизборни резултати в България. В Блед лидерите на страните от Западните Балкани изразиха разочарованието си от бавния преговорен процес, а Брюксел напомни, че отделят 3 милиарда евро за региона за борба с пандемията и 9 милиарда за инвестиции.
Европейският съюз е важен за Западните Балкани, но и Западните Балкани са от също такова значение за Евросъюза. От шесте страни в Западните Балкани, Сърбия и Черна гора водят преговори за присъединяване, Албания и Република Северна Македония очакват начало, а Косово и Босна и Херцеговина са потенциални кандидатки. Накрая да кажа, че форума, който се проведе днес тук, беше само подготовка за голямата среща на върха Европейски съюз с Западни Балкани, която ще се проведе на 6 октомври отново в Словения. Благодарим ти много, Александър Марков, за натиска върху страната ни по темата Република Северна Македония и за дипломацията, която провеждаме. Сега се връщаме у нас на тема реформа в съдебната система. Парламентът прие на първо четене трите законопроекта, които предвиждат Бюрото по защита на свидетели да премине от главния прокурор към Правосъдното министерство. Отхвърлено беше искането срокът за предложения между първо и второ четене да бъде съкратен на 3 дни. Парламентарната правна комисия проведе обществено обсъждане на предложението за закриване на специализираните съдилища и прокуратури. Законопроектът предвижда специализираните съд и прокуратура да бъдат закрити, а делата в съдебната фаза да бъдат довършени от същите състави, но назначени в окръжните съдилища, на чиято територия са извършени престъпленията. Председателят на апелативният специализиран съд и ръководителят на апелативната специализирана прокуратура изразиха отрицателни становища и подчертаха, че не е ясно как и къде ще бъдат преназначени съдиите и прокурорите. Изразиха и притеснения, че заради спорове за подсъдност, част от делата ще бъдат блокирани. От адвокатурата подкрепиха закриването, но отбелязаха, че трябва да се прецизират текстовете за преназначаването на магистратите. Софийският градски съд пусна под домашен арест подсъдимия за тежката катастрофа, при която загина Милен Цветков. Решението не е окончателно. Кристиян Николов, който е обвинен, че умишлено е причинил смъртта на журналиста, е от година и 4 месеца в арест и многократно обжалва най-тежката мярка. До сега без успех. Дали Кристиян Николов ще излезе от ареста, зависи от следващата съдебна инстанция. От прокуратурата отговориха лаконично на въпроса дали ще протестират днешното решение на съда. Да. До окончателното произнасяне на по-горната инстанция 23-годишният Кристиян Николов ще остане под стража. Ако бъде пуснат, Николов ще бъде следен с електронна гривна. Адвокатите му изтъкнаха пред съда, че той е работил в Софийския затвор, разнасял храна. Показало сърдие и отговорно отношение. Затова бил награден с писмена похвала. В съдебната зала подсъдимият заяви, че напълно осъзнава причинената трагедия и поднесе съболезнования на близките на Милен Цветков. Съдът прецени, че Кристиян е стоял достатъчно в ареста. Ние говорим за това, че е прекалено продължително задържането, вече е доста време. На днешното заседание трябваше да бъде представена ключова експертиза за психиатричното и психологичното състояние на Кристиян Николов. Очаква се тя да даде отговор дали във фаталния ден подсъдимият е действал с умисъл. Вещите лица обаче не се явиха заради годишен отпуск. Димитър Барбатов се яви на разпит в районната прокуратура в София. Той е призован във връзка с сигнала срещу Борислав Михайлов. Барбатов подаде сигнал, че футболни клубове са притискани и дори принуждавани да се откажат от искането за свикване на конгрес на Футболния съюз през есента. Така беше обявено, че конгресът ще бъде през пролета на следващата година. По сигнала вече беше разпитан президента на футболната централа Борислав Михайлов. По какъв начин са принуждавани клубове да се откажат от искането за извънреден конгрес сега? Нали, не чухте ли, когато един представител на отборите говори публично, излезна, каза за какво става въпрос. И ние сме тук, за да просто да добавим по тази тема. Помолиха не да дойдаме, напълно нормално. Ще кажем каквото са ни казали клубовете. И оттам нататък вече, нали, си зависи от хората, които ще работят по това нещо. Но в крайна сметка клубовете искаха помощ. И ние можехме да откажем или пък да се опитаме да помогнем, което и направихме. Защо се случва всичко това в българския футбол и всъщност кой губи от цялата тая работа? Не губи ли най-вече футбола от това? Всички губим. Кой иска да се занимава с такива неща? С цялото ми уважение, разбира се, да идваме и да говорим по сигнали. Абсолютно разочароващо за всички, които сме въвлечени в това цялото нещо. Това е последното нещо, което исках да се случва, но в един момент, когато даден отбор, дори един да е само той, помоли за някаква помощ, какво се очаква? Трябва да се опиташ да му помогнеш, а не да кажеш, съжалявам, нищо не мога да направи. Затова се опитваме да помогнем. Сега към друга много чувствителна тема. Природният газ поскъпна от днес с близо 20,5%.
решението на Комисията за енергийно и водно регулиране. Така, с новата цена 1 мегаватт час ще струва 69 лева и 40 стотинки. От Булгаргаз поисках увеличението с мотива, че през цялата 2021 цените на синьото гориво се повишават, достигайки рекордни нива не само в Европа, но и в света. И България няма как да не остане засегната от тези процеси. Отбелязва, че дори с новото увеличение цените у нас изостават сериозно от световните. България вероятно няма да може да изчака съставянето на редовно правителство, за да внесе в Европейската комисия своя план за икономическо възстановяване. Вицепремиерът Атанас Пеканов посочи като основна причина провала на опитите за съставяне на кабинет и очакването на нови избори през есента. И докато политическите противоборства продължават, то в парламентарната комисия по въпросите на Евросъюза бяха представени данни, от които става ясно, че българската икономика разчита основно на европари и на заеми. От 300 000 компании в България само 15% имат потенциал за износ. От тях едва 1,5% имат продуктивност над европейското ниво. Виждаме, че няма консенсус по съставяне на стабилно правителство в момента, но по този въпрос трябва да намерим консенсус. Света се развива, процесите текат. Ние сме последни или предпоследни с плана. Да, парите не са под риск. Можем да го изпратим и до година, ако искаме да го преработваме още много и много. Но парите ни трябват, защото те са нужни на икономиката. И има и допълнителен аспект на това. Всички проекти вътре, те са рамкирани да се реализират в даден срок. Това са средства, които ще дадат шанса българската икономика да се преструктурира в посока конкурентна способност, експортен потенциал, по-висока добавена стойност, и това няма да стане просто през даване на едни пари, както сме давали до този момент в оперативните програми. Решение по казус с неизплатените пари към дружеството Автомагистрали Черно море. Държавата ще се разплати с компанията до края на годината. Това обяви финансовия министър Асен Василев след среща с ресорното министерство този следобед. А по-рано през деня работници от компанията протестираха за пореден път под прозорците на властта. Протестиращите от Автомагистрали Черноморен настояха да им бъдат изплатени близо 37 милиона лева за ремонта на магистрала Тракия между Чирпан и Стара Загора. На единствена среща, проведена с Държавното дружество Автомагистрали, което ни даде предложение към менеджерски екип да изтегли кредит, с което да покрие задълженията си към персонала и да се успокоят нещата, което е неприемливо. Министър Комитова, като човек, който в момента отговаря за тези взаимоотношения, тя като изпълнителен човек да сезира и прокуратурата, и всички държавни органи, а не да ни праща нас да се саморазправяме с бивши управляващи, предишни управляващи или с въобще някой на улицата. Откъде на къде? Министър Комитова обясни, че държавата търси решение, но съзря политически пиар в действията на протестиращите. Защото сега трябва точно министър Комитова да е виновна за това, че някой е аз не съм договаряла задачи за 1,5 милиарда за ремонт по пътищата. Мога да поема срокове за 1,5 милиарда, който го няма в бюджета. Това е трябвало да го има в бюджета миналата година, който е правен през септември, октомври и ноември. Но искаме някакво решение с конкретни дати. Нас не интересува дали е на власт Бойко Борисов, дали е на власт Стефан Янев. Решението дойде в късния следобед. Обяви го финансовият министър Асен Василев след среща с представители на строителния бранш. Това, около което се обединихме с строителните компании, както и с колегите от МРРБ, Автомагистрали и Агенция Пътна инфраструктура, е да предложим на парламента да позволи с ясен списък на договорите, ясен списък на възлаганията, Агенция Пътна инфраструктура да подпише анекси за реалната стойност на възлаганията, за което ни трябва санкция на парламента, тъй като това е нарушение на закона за обществените поръчки, за да може на база тази реална стойност след това да бъдат направени съответно разплащанията към тези компании. Според Василев, това може да се случи между разглежданията за актуализацията на бюджета. Кметът на София Йорданка Фандъкова увери столичани, че няма опасност от спиране на парното, а топлофикация не е с отнето комплексно разрешително. Такива информации се появиха по медиите тези дни. Фандъкова коментира, че според нея договорът между топлофикация и Булгаргаз е с бъркан финансов модел. За съжаление, за пореден път определени политици се опитват в навечерието на избори да си правят политически пиар на гърба на софиянци с всяване на страхове у хората, че ще се спре парното. Няма опасност от спиране на парно.
Топлофикация не е с отнето комплексно разрешително. Има решение на Министерство на екологията за промяна в комплексното разрешително, което Топлофикация обжалва в съда. Правителството отпусна допълнително пари за лятната почивка на ученици по програмата Отново заедно. Над 1,5 млн. лева ще стигнат до 265 училища и така близо 7600 ученици ще отидат на море с класа си. Това е една от мерките, която Образователното министерство предприе, за да подпомогне социализацията между децата и да компенсира учениците, които през последните 2 години прекараха часове предимно вкъщи. А още преди старта на учебната година стана ясно кога ще са училищните ваканции. Министерството определи 4 официални почивки. Първата ще е от 30 октомври до 1 ноември включително. Коледната ваканция ще бъде 10 дни. От 24 декември до 3 януари 2022. Междусрочната ще е само един ден, на 1 февруари 2022, като на следващия ден започва вторият учебен срок. 10 дни почивка ще имат учениците от 1 до 11 клас през пролетта, от 1 до 10 април 22. За зрелостниците пролетната ваканция ще бъде само 4 дни от 7 до 10 април. Ясни са и датите за държавните зрелостни изпити. Цялата информация можете да откриете на сайта ни bntnews.bg. Днес много държави по света беше първият учебен ден. Училищният праг прекрачиха децата в Белгия, Израел, в Русия. Има много строги ковид мерки, но никъде не са говорили за затваряне на училища. Учебната година започна и в китайския град Ухан, мястото, от което знаете, тръгна пандемията от COVID-19. Церемонията започна с издигането на традиционния национален флаг. Прозвуча и първият звънец. Традиционно дисциплинираните китайци и този път впечатлиха с акуратни си строй униформите. Маските тук са задължителни, както в общите части, така и в класните стаи. И още от света. Четвърти ден бурята Айда бушува в Съединените щати. Близо 2 милиона души в 4 щата са без ток. И така ще бъде поне 3 седмици. Десетки хиляди семейства са евакуирани и са в очакване бурята да очуми, за да се върнат в домовете си или каквото е останало от тях. Сега ще ви срещнем с един мъж от Ню Орлианс, който още помни ужаса на Катрина, но въпреки това гледа философски на нещата. Вятър със скорост 240 км в час. Дъжд, който вали толкова силно, че не виждаш нищо. Не знаеш какво се случва отвън, не знаеш какво става с къщата ти, как са близките ти. Историите за урагани не са просто статистиката за размера на нанесените щети и времето, което ще трябва на един опустошен град да се възстанови. Историите са хората, които попадат на пътя на стихията. Като жителите на Ню Орлианс, които за 16 години се срещнаха отблизо първо с Катрина, а сега с Айда. Всяка година, когато започне сезонът на ураганите, си казваме едно и също. Какво ще стане? Кой ще оцелее? Кой ще загуби дома си и завинаги ще напусне града? Колкото и да не искаме да си спомняме за Катрина, следите от нея са навсякъде около нас. Знаем какво е думата ти да остане под вода. Да, властите положиха много усилия, за да подобрят отводняването и защитите на града, но когато чухме, че към нас се задава ураган от четвърта степен, решихме да се евакуираме. Джонатан Претас е сред хората, които преди години почти губят дома си заради Катрина. Като типичен жител на Ню Орлианс е музикант по душа. Съвместява сцената с работата в детска болница. Не спира да работи, макар и всеки ден да пътува по 1 час в посока. Мисля, че този път извадихме късмет. Паднала е само малка част от фасадата на къщата ни. Има и наводнение на горния етаж, където вятърът е отвял покрива. Но ние сме добре. Мнозина загубиха всичко, което притежават. Почти целият град е без електричество. На този фон прогнозите са за задаващи се рекордни жеги в Луизиана. Но хората тук са свикнали да се борят с природните стихии. Спомням си, че когато се задаваше Катрина, се евакуирахме и вечерта, преди да си легна, си казах: размина ни се на косъм. На сутринта разбрах, че думът ни, градът ни, че всичко е под вода. Бях съкрушен. Днес си задават друг въпрос. Това ли е новото нормално? Да събираш най-ценните си вещи и да тръгваш без да знаеш кога и дали ще се върнеш. Трудно е, но истината е, че започваш да гледаш по-философски. Казваш си: щом съм жив, щом съпругата ми и двете ми кучета са добре, щом сме заедно, значи няма нищо непоправимо.
Сменяме настроението. Десетки години един сериал събираше зрители от цял свят пред малкия екран, а милиони жени въздишаха по красивия Рич Форестър от дързост и красота и нямаха търпение да го срещнат отново в следващия епизод. А следващия епизод е днес в България. Актьорът Рон Мос, както действително се казва Рич Форестър, утре ще се качи на сцената на голям рок-концерт в Пловдив, заедно с други известни изпълнители. Ето откъс от неговото интервю пред Ирина Цонева. Още гледайте утре в сутрешния ни блог. 25 години изчакаш. Ей така. С толкова много невероятно красиви жени около вас. Да, бях много щастлив. Много красиви, с които се разбирахме прекрасно. Каролайн беше първата, след това се женихте за Брук Май 7 пъти. Да. И после Тейлър. Няколко пъти. Еми, нека ви попитам честно за нещо, което винаги съм се чудила. Как е възможно да бъдеш с тези три невероятни жени толкова години? По цял ден. Толкова любов на екрана и никога да не се ожениш за нито една от тях. Не, в реалния живот. В реалния живот? Добре. Добре. Честен въпрос. Защото възможността някак си никога не беше там. Или те бяха с някого, или аз имах връзка и никога не бяхме свободни по едно и също време. Значи все пак не е било невъзможно. Да, би могло да бъде възможно, но също така ние всички сме достатъчно умни да знаем, че ако имаме добра химия пред камерата, да не смесваме нещата. Защото възможността, какво би станало, например, ако Брук и Рич влязат на снимачната площадка, но вече се мразят един друг в живота? Как ще изиграем любовта при това положение? Не е възможно със сигурност. Да, така че трябва да бъдеш разумен в работата си. И да продължим с причината да сте тук в България. Вашият голям концерт в Античния театър, тук в Пловдив. Какво очаквате? Не знам дали да очаквам нещо друго, освен спонтанни моменти. Всеки път, когато правиш и изпълняваш една песен, и особено когато е за първи път, никога не знаеш какво ще се случи. И трябва да го направиш, взимайки предвид всички детайли наоколо. Небето, звездите, музикантите, въздуха, дъжда и всичко, което се случва. Но съм много, много благодарен на Мария Елена, че организира това и го направи възможно, защото, честно, не е лесна работа това да се случи. Видях театъра с нощ. Невероятна антична локация. Ще бъде прекрасно и чакам с нетърпение да се случи. Най-важното е да се забавляваме. Ако аз се забавлявам, Мария Елена и музикантите също. Вярвам и че всички останали ще бъдат с нас. За първи път го чувам този човек. Така познат, близък ми звучи. Не знам защо. Възможно е. Още любопитни подробности за живота и кариерата на Рон Мос ще научите в две части утре и в други ден денят започва. Сега на тема спорт. Успех за младите ни волейболисти. Нора Косева ще ни каже. Добър вечер. И от мен изключителен успех наистина за националният ни отбор по волейбол за юноши до 19 години на световното първенство в Иран. Избраниците на Мартин Стоев се класираха за финала на шампионата, като елиминираха Русия с 3 на 2. Техен съперник в битката за трофея ще бъде отборът на Полша, който отстрани Иран след 3 на 1. Но повече подробности по тази тема очаквайте в спорта след минути. Благодаря. Благодарим ти и ние завършваме с едно съобщение. БНТ обявява конкурс за водещ на предаване. Условията можете да прочетете на нашия сайт. Документите се подават на адреса на телевизията до 20 септември. Така завършваме. Приятна вечер. Приятна вечер.